Замість медийному пространству и вашите опоненти, например, коментират санирането, има всякакви спекулации. Едни от тях бяха, че само 15 блока са санирани в Благоевград, и то в началото, само да се виждат от 79. Други коментари бяха свързани с това, че относно цвета на блоковете, който бие в сил и налича на кровница. Какво се случва с санирането? Така зададени въпросите и от чувството или вие вървите по течението, означава света трябва ми сериозно. Вие откъде сте? Така да ви попитам. Вие откъде сте? От Благоевград ли сте? Кажете да или не. Дайте пребройте боковете колко са. Дайте да не потегнем в едни посоки, просто да си правим тук, как да кажа, жълти истории. Колко са? Тук има статистика. Вижте колко са. Обществена информация. Защо не питате край на краищата, защо се спира санирането и там са най-сериозните спекулации? Нашите читатели лично точно това се вълнуват. Има ли блокове в Благоевград, които са минали една фаза? По друг начин ще бъдат обяснявам. Няма да бъдат санирани. От 142 мисля, че бяха договорите, 29 се спират. Тези, които в момента бяха в процедура по един или друг, по една или друга причина, било обжалване и така нататък, било за това, че на позиции няма избран изпълнител. Тези всички се спират, защото не е подсигурено финансиране или поне нямаме 100% гаранция. Има един друг проблем. Идеме в хипотеза, че ние към дата днешна подпишеме договор без финансово обезпечение. Това означава след това, че изпълнителите могат да имат претенции към собствениците, което няма да ги допуснем. Но, връщайки се на въпроса, над 110 блока са, 60 няколко са санирани, с АД-16, значи аз пак се връщам, не че не се дразни. Не може така неграмотност и така да се разчита, че никой не чете и едва ли не, дайте, всеки си говори каквото му скимне. Има в общината се вижда, има договори, има 15, има 16, над 70 са в момента завършени и до 100 и там колко са 120 и няколко, още 50 и няколко се санират. Другия въпрос е, че мога да, как да кажа, не съвсем разумно, предвидливо и това е потвърждение на моите думи още в началото, че програмата е с състезателен характер и който най-бързо работи, най-така спретнато и в синхрон с хората, той печели. Други въпрос е, че както винаги в България нищо няма предвидимо в дългосрочен план. Много ми е интересно коментарите, че санирането не е полезно за хората, ами предлагам ви друго, защото не го приемайте като критика, но се явявате като пощенски кутии. Виждате нещо във Фейсбука или някъде, идвате от единия, питате другия. Вие нямате ли позиция? Минете, питайте хората дали са доволни от санирането, дали се краде от санирането, какви им са разходите от санирането и да направим една друга елементарна сметка. Дигаме 300 лева пенсиите. Да, съгласен съм. Добре, пенсиите са ниски. Но погледнете, питайте хората колко намаление на разходите имат в там, където е санирано.